Чудеса като на Исус, Илон Мъск заговори за изцеление чрез чип в мозъка. Restoring control of people who are tetraplegics and restoring sight, I think are pretty big deals. That's sort of what I might call like sort of Jesus level or sort of technologies. Miracles. Miracles, yes, exactly. Милиардерът обяви, че с помощта на Neuralink може да се лекува слепота и парализа. Слепи проглеждат, куци прохождат. Две от чудесата, които самият Исус посочва като доказателство, че Той е Месията. Библията предупреждава за последните дни. Ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса. Рискът е хората да започнат да търсят избавление не от Бога, а от технология. Neuralink е връзка между машината и мозъка. Сливане, което може да отвори врата към контрол, наблюдение и зависимост. Сливане, което звучи като бунт срещу Бога. Не става дума за демонизиране на медицинската помощ, а че не трябва да обожествяваме технологията. Има един Спасител и името му е Исус Христос. Библията е истина. Не чакай пророчествата да се случат. Потърси Господа още днес.